Има някои бизнеси са на дропшип сценарии, както си говорихме, други са на fulfillment, т.е. държат налично и продават само това, което е налично. Тенденциите са все повече онлайн магазини от високия сегмент да продават на прогнозно количество. Тоест ти си генерирал заявката към твоя доставчик да си купиш стоката, която продаваш. ERP системата това го разбира, вижда го, дига автоматично количествата в сайта и ти можеш да продадеш нещо в аванс. И докато стоката ти пътува, ти вече можеш да си я продал. Естествено, говорихме си разплащания, срок за доставка, нали? Това са все неща, които всеки един търговец ще удари този лимит, тая граница на възможностите на работата си, ще трябва да се интегрира и да въведе някакво такова решение. Нещо интересно, което е буквално от последните месеци при нас. Имаме проект, в който освен, че покупката се генерира от ERP-то, давам го като пример, автоматично системата може да направи разплащане към този доставчик. За целта използваме системата, вероятно мога да го кажа, на Payhawk. Те са наши партньори също. Така че автоматично, освен че се разплаща тази доставка, която търговец чака да му пристигне стоката, автоматично му се осчетоводява и разплащането в счетоводството. Тоест тук последната нишка на ERP системата, след като оправиш склада, продажбите, куриерите и целият процес вътре, осчетоводяването.